Ростислав Петков от спортен клуб Бяла мечка Хасково стана шампион на шампионите на провелият се в Хасково трети кръг от републиканското отборно първенство по силов трибой. Състезанието се проведе в неделя в спортна зала Дружба. Участниците бяха разпределени в няколко категории. Преди обяд сила в трите отделни упражнения клек, лек и тяга показаха дамите и мъжете в по-леките категории. Следобедът бе определен за по-тежките силови атлети. Състезанието протича доста добре. Момчета от Хасково са постарали доста от домакините. Както виждате, от гледна точка на организацията всичко е на ниво. Участниците прилично мога да кажа, че има какво още да се желае да се развива нашия спорт, но като цяло самия вашия отбор от Бяла мечка Хасково е един от най-силните отбори и затова и правим тук в Хасково състезания. Преди официалната част по награждаването, с едноминутно мълчание бе почетена паметта на хасковският силов атлет Антон Колев, който загина нелепо при катастрофа преди няколко месеца. След изчисляване на резултатите, при дамите в категория до 52 кг първа стана Ивелина Кирилова, следвана от Стела Маринова. До 63 кг зрителите видяха републикански рекорд на Лариса Асенова от Локомотив София. Като цяло днес просто перфектно. От една страна си надминах собствените възможности, от друга страна и конкуренцията все пак. И за годината сме от най-добрите жени. Трудно ли се постига това? Трудно, с много труд, да кажем 99,9 труд и добър треньор. Нещата в тази комбинация са много добре. В категория до 72 кг при жените първа стана Миглена Димитрова от PVL София. След изчисляване по системата Уилкс за шампион на шампионите бе определен Ростислав Петков от Бяла мечка Хасково. Доволен съм, определен съм доволен от представянето си. Надявам се да е така добре и на предстоящото световно първенство. Дори и по-добре. Трудно ли се подготвяш? Разбира се, не е лесно. Лишение, средства, не е лесно. На никой не е лесно. Всяка победа е сладка. Определено всяка победа е сладка.